Дробяването на съдийските комисии и възможностите за художествена стойност и за изпълнение отново да се дават бонификации, да има субективизъм, така или иначе не промени особено облика на художествената гимнастика, но нека да видим изпълнението на водачката и лидерка и фаворитка за титлата Алина Кабаева, Русия. Голяма звезда е Кабаева тук в Унгария. Вчера бе съобщено, че тя ще бъде следващото рекламно лице на фирмата Лонжин, която, както знаете, от години е официален спонсор на художествената гимнастика. Днес ще бъде и официалното й представяне. Интересното от вчера съчетанието, с което тя завърши първия състезателен без никакви притеснения от съдиите. Няма никакъв момент на разногласие. Всички бригади са единодушни.